Днес ще говоря за грешките и провалите и най-вече в контекста на ученето, на формирането ни като личности. Какво дава форма, и това ще бъде въпросът на нашата среща, какво дава форма на един човешки живот? Какво оформя живота? И дали провалът е нещо, което в този смисъл деформира живота, което отнема от живота? Отговорът, който ви предлагам е, че животът се формира от чистата случайност на срещите ни. Ние сме резултат от срещите, които сме имали. Животът ни е придобил формата, която срещите, които сме имали, са извали от нас. И още по-точно, ние определяме се от начина, по който сме дали форма на срещите, които са ни формирали. Начина, по който сме придали смисъл на срещите, които са ни формирали. От тази гледна точка, мястото, което има или не успява да има основополагащо значение за формирането ни, е училището. Училището по дефиниция е място на срещи. То е място на срещи между равни, но и на срещи между различни поколения. Не всички срещи са приятни. Има срещи добри, има и лоши. Но независимо от добри или лоши, те всички оставят следа. И ние сме, както казах преди малко, следата оставила върху нас срещата, добра или лоша. И така, ако трябва да дадем съвсем проста дефиниция на добрата среща и на лошата среща, можем да кажем, че лошата среща е онази среща, която затваря света, която затваря възможността за достъп до света. Един пример за лоша среща е травматичната среща. Какво е травма? Травмата е преживяване, което вкарва живота ни в режим на сляпо повторение, на зацикляне. Можем да дадем толкова много примери за травма. Някои от вас може би си спомнят Ловецът на Елени, един забележителен филм от края на 70-те години с Робърт Де Ниро, където един войник във Виетнам попада в плен и е принуден от надзирателите си да играе на руска рулетка. Това, което в последствие прави в живота си този човек, е едно постоянно повторение на това травматично събитие, на тази лоша среща. Ето как светът се затваря, как губи кислорода си, изчезва хоризонта. Когато имаме лоша среща, светът не се разширява, светът се свива. Добрата среща от друга страна, трябва обаче да позволим да ни се случват добри срещи, защото често сме по-предразположени да имаме лоши срещи, отколкото добри. Но добрата среща е онази среща, която разширява, разгръща, отваря света. Тоест, караме да видя, чрез този, когото съм срещнал, че лицето на света е различно от това, което до този момент съм виждал или познавам. Добрата среща е тази, която умножава, мултиплицира световете. От тази гледна точка, всяка добра среща е среща на любовта. Формиращите срещи, тези, които дават форма на живота, добрите срещи, са винаги любовни срещи. Срещи наситени с еротика. Защото те са срещи, които, отваряйки света, отварят и живота ни. И той вече не е същият като преди. Понякога тези срещи в училище, разбира се, те се случват най-вече в лицето на учителите, но също и през книгите. Прочитането на една книга може само по себе си да бъде среща, която оставя следа, знак и нещата вече са други. Понякога първата книга, която четем като деца, е не само по-специална книга, но книга, която ни учи, че съществуват книги. Книга, която ни учи, че съществува литература, че съществува литература, която прави така, че да съществуват повече светове.
И така, добрата среща е среща на любовта. Любовна среща, която отваря светове, разширява границите и разширявайки ги, отваря живота. В този контекст срещата с учителя, на италиански учител е инсенянте, означава този, който оставя следа, от сеньо, знак, следа. Обучението е оставяне на следа, поставяне на знак. Но най-напред, от какво е направен този знак? Този знак, който има такова решаващо значение за формирането ни, с който добрият учител знае как да бележи ученика си. Този знак не се състои от знание, не съдържа знание, не е концепт или понятие, не е теория. Тоест учителите, които не сме забравили, които сме срещнали, които са имали решаваща роля в нашето формиране. Ние си ги спомняме не заради това, което са ни научили, на което са ни учили, не заради нещото, на което са ни научили, а заради начина, по който са ни учили, заради стила им на преподаване. Незабравимото в учителите, които няма да забравим никога, знаците, с които тяхното преподаване е белязало душите ни, е техният стил. Тоест, тялото на учителя. Понякога бихме казали гласа на учителя. Тялото на гласа, ако щете. Свикнали сме да мислим, че гласът произлиза от тялото, но не е точно така. И театърът отлично ни го показва. Не просто, че гласът произлиза от тялото, а че самият глас има тяло. Съществува тяло на гласа. Стилът на учителя е неговия глас, неговото тяло, но също и начинът, по който влиза във връзка с знанието, във връзка с това, за което разказва, което преподава. И така, един учител, който оставя следа, учител достоен да носи името учител, е този, който преди всичко обича това, което преподава, който влиза в физическа връзка, в телесна връзка, в еротична връзка със знанието. И по този начин прави от знанието не нещо абстрактно, неуловимо, интелектуално, умозрително, но прави от знанието тяло. Прави от знанието еротично тяло. Това е голямата дарба. Една от големите дарби на учителя. Да превръща всеки къс теория, който трябва да предаде на своите ученици, в еротичен обект, в еротично тяло. Числата на Фибоначи, образуването на континентите, един чужд език, поетите символисти, Римската империя. Да превърнеш един теоретичен обект в еротично тяло. Защото ако тази трансформация се случи в думите на учителя, тя предизвиква една втора трансформация, този път в ума на ученик. Ученикът вече не е пасивен реципиент, не е контейнер за пълнене. Главата му не е празен съд, който трябва да бъде напълнен. Ученикът става, благодарение на трансформацията на книгата в тяло, на теоретичния обект в еротично тяло. Ученикът става активен участник в любовно взаимоотношение. По-щастливите от нас са имали поне веднъж такова преживяване. Да се почувстват влюбени в знанието, което учителят предава. Влюбен не означава да бъдеш напълнен, утолен, удовлетворен. Означава да ожаднееш и да се раздвижиш, да излезеш от състоянието на покой. Когато една среща е била формираща за нас, ние се чувстваме активирани, потикнати към движение, презаредени за ново начало. Където има добра среща, се поражда живот. Животът се реактивира. Това означава, че ученикът се формира
По-скоро през липсата, отколкото през наличието. По-скоро през празното, отколкото през пълното. И тук ще направя връзка с един спектакъл на испанския драматург Пао Миро. Нарича се "Играчите" и драматичната завръзка в този текст е как един възрастен учител по математика, докато обяснява някаква елементарна математическа релация, грешава в обяснението. Тогава един ученик, не от най-добрите, нагло поправи учителя, който си изпуска нервите и удря ученика с палката, причинявайки му травма на главата. Това, което става ясно в пиесата на един втори план, е, че в този момент възрастният учител изживява особено тежка лична драма. Баща му е на смъртно легло. И сънува сън. В съня учителят знае, че бащата носи в един от джобовете на сакото си решението на математическото уравнение, което той все още не успява да реши. Разковничето на сцената с грешката на учителя е, че в този момент той се среща с онова, което много от нас, всъщност което на всички ни е отредено рано или късно да се срещнем във връзка с житейското си формиране. Сблъсква се с един от най-болезнените моменти в живота на човек – смъртта на бащата. За едно дете, за човешкото същество изобщо, срещата със смъртта на бащата винаги е травматична среща. Защото, ако може така да се каже, преобръща понятията. Но как така баща ми, който е бил за мене закрила, убежище, гаранция, спасителна дума, правна точка, нима и той е смъртен? За децата да открият, че собственият им баща е смъртен, е винаги травматично откритие. Децата си представят родителите си безсмъртни. Всичко това означава, че всички ние сме обречени да осиротеем, че всички ние сме сиротни, изначално сиротни. Означава още, че никой учител, никой баща не разполага с решението на проблема, в който възрастният учител се препъва. Защото той не се препъва в бинарното уравнение. Препъва се в смъртта на баща си. Точно там, в болното тяло, в умиращото тяло на бащата. То е, което не връща решение, което не може да се разреши математически. Затова казваме, че добрият учител знае как, докато преподава знанието, да държи сметка за ограниченията на знанието. Не като недостатък на знанието, а като изначално условие на човешкото познание. Но какво ще рече да държи сметка за ограниченията? Означава да разбира ограниченията не като външен периметър на знанието, а като нещо, което пресича знанието, минава през него. Нещо като вътрешна грешка на знанието. И в какво се състои тази граница на знанието? Състои се именно в невъзможността ни да разгадаем до край мистерията на живота и смъртта. Невъзможността ни да разболим таинството на секс, да имаме наистина последната дума върху смисъла на живота. Един добър учител, докато преподава, държи в ума си тази централна характеристика, тази непреодолима загадка на знанието, която е всъщност невъзможността ни да имаме цялото знание. Загадка, която не се разрешава с прочитането на всички книги от всички библиотеки по света, защото дори да прочетем всички книги от всички библиотеки по света, никога няма да стигнем до финалното решение на уравнението, върху което учителят се препъва. Да разбере смъртта на бащата. Да разреши мистерията на нашата сиротност.
това отношение в нашата западна традиция имаме една сцена майка. Една основополагаща сцена, която олицетворява жеста на учителя. И тази сцена майка се намира в пролога на един от най-емблематичните диалози на Платон – Пир. В това произведение, както повечето от вас знаят, атинянят Агатон дава банкет, поканва артисти, театрали, интелектуалци, писатели, философи да говорят за любовта. Но не за това става въпрос. Има една сцена, една малка сцена, която предхожда пиршеството, именно в въведението, което можем да видим матрицата на пораждането на жеста на учителя. В тази сцена е изобразен Сократ, който е един от най-очакваните гости на банкета и който, докато отива към Агатон, се изгубва по пътя. Случват се от време на време такива неща на философите, да се изгубят в мислите си и да загубят пътя. Сократ се изгубва в някакъв двор. Загубил се в този двор, разказва един слуга на Агатон, защото, както често му се случва, истината го е споходила, проговорила му. И Сократ е останал изгубен в своята връзка с истината в този двор и пристига с закъснение на банкета. Но Агатон знае причината, поради която Сократ пристига с закъснение. Истината му е проговорила. Тоест Сократ знае, притежава истината. И Агатон моли Сократ, както всички ние като ученици сме търсили това от учителите си, да седне близо до него на банкета, за да може знанието, което Сократ е получил от това посещение на истината, да се прелее в него. Агатон казва: стой близо до мен и ми говори, и прелей в мен цялата мощ на твоето знание. Това е илюзия, с която всички ние сме се сблъсквали. Представата за ученика, ако щете, метафората на образователния процес изобщо е, че ученикът е празен съд, който учителят трябва да напълни със своето съдържимо, със своето знание. И Сократ, ето го жеста. Сократ казва на Агатон: но аз не знам това, което търсиш от мен. Аз самият искам да разбера. Тоест, аз съм празен като теб. Сократ застава пред Агатон като поклонник на знанието, не като хранител на знанието. Това преминаване от притежание към желание, от съхраняване на знанието към стремеж към знанието, което олицетворява учителят, превръща Агатон от празен съд в търсач на знанието. Това е трансформацията. Там, където има преподаване, смисъл на оставяне на знак, ученикът вече не е празен съд за пълнене. Ученикът става ухажор на знанието. Лекциите на тези учители не са само ментално преживяване. Те са преживяване на телесно ниво. Чувството е сякаш правите любов, превъзбудени, изтощени, погълнати. Лекцията не е просто една абстракция, а нещо, което е живо, пулсира. Нещо, което те кара да искаш още. Още. Анкор. Това е думата на любовта, казва Лакан. Когато обичаме нещо или някого, винаги искаме още от него. Ефектът на преподаването не трябва да е ментална анорексия. Стига, не искам повече от твоята задушаваща храна, натрапена храна. Задължителни писатели, задължителни произведения, докато започне да ти присядат. След това някои от нас може би се връщат извън училище към Данте и Шекспир, но вече
в един контекст на свобода. Голям проблем на училището, впрочем, как да направим така, че да се породи желание на терена на задължителното. Може ли да задължим някого да желае? Това е голяма тема за училището, защото училището е винаги задължително. Обаче тъкмо задължителното училище е мястото, където се играе играта на желанието. Как можем да имаме преживяване на свобода, на еротизъм, на знания, там където имаме програми, срокове, изпити, където една институционална машина превръща в функционери, в технически функционери и учители, ученици, как да запазим искрата на срещите в тази ситуация на задължителност. Но нека се върнем на идеята за празното, за което говори Сократ. Преподаването не е напълване, а обратното – опразване. Казахме, че учителят не притежава знанието, а обича знанието. Степента, в която го обича, го прави желано от ученик, превръща го в еротично тяло. Това е диалектическата дименсия на дидактиката. Има един жест, който обяснява добре тази процедура на опразването. Но преди това ще отворя една скоба. Можем да мислим за опразването като за обратното на плагиатството. В нашите училища и университети ние често оценяваме, ето и темата за неуспеха, оценяваме като отлични онези работи, в които учащите се възпроизвеждат, клонират, взаимстват, плагиатстват знанието, което трябва да усвоят. На кого пишем отличен? На който цитира добре нашите думи или текстовете в учебниците. Оценяването в училище се базира на модел, който е моделът на плагиатството. В този смисъл неуспехът, провалът, отклонението, странността, абнормността, идиосинкретичността, т.е. индивидуалният стил бива, тъй да се каже, заглушен от тази възприета модалност на оценяването. А би трябвало, както всички вярваме, че трябва да бъде, да ценим индивидуалния стил, индивидуалните особености, проявления, предразположения. Това са силните места на човека. Психоаналитиците го знаят добре, докато родителите често го носят като проблем в кабинета. Например, една майка, която довежда сина си тинейджър и казва: не прави друго, освен да мисли за смъртта. Накарайте го да престане да мисли. И тук отговорът е: вижте, да престане да мисли е по-лошо от смъртта. Ето в този момент заниманието на момчето със смъртта, което може да изглежда като симптом, ако бъде разбрано в друг смисъл, ако бъде интерпретирано в друга посока, се превръща в израз на индивидуалност, в индивидуално качество. Точките, в които стеблата са изкривени, вместо изправени, не са точките, които трябва да изправим, както би настояла една устаряла авторитарна педагогика, на която дължим тази ботаническа метафора на образователния процес, като изправяне на криви стебла. Напротив, трябва да се научим да обичаме кривините, да обичаме аномалиите, странността, абнормността. Защото там има съкровище. Казва го и поетът. От диамантите не се ражда нищо. От труда никнат цветята. Тоест, образованието е да дадеш думата на кривото стебло. Да дадеш думата на кривото стебло. Ето жеста, за който искам да ви разкажа. Това е жестът на един голям художник. Емилио Ведова,
изтъкнат професор в Академията в Венеция, където е преподавал живопис. Историята е следната. Ведова, когато виждал някои от своите студенти блокирали пред бялото платно, хвърлял четка с боя върху платното и това имало ефекта да активира, да изведе от ступора младия художник. Преди удара на четката студентът е смутен, респектиран и инхибиран от белотата на платното. След хвърлянето на боята той се освобождава, заживява, започва да диша. Какво прави майсторото? Какъв е този жест? Защо този жест е жестът на учителя? Всеки път. Защото това е жест, който тваря живота. Той не е просто петно боя, с който майсторото снема страхопочитанието на новака от бялото платно. Нещо доста по-тънко е. Принципът, от който майсторото се ръководи, е разбирането, че бялото платно за художник, както празната страница за писателя, както тишината за музиканта, всъщност са пълни, препълнени. За един писател страницата никога не е празна. На бялата страница е насложена цялата история на литературата. Кафка, Джойс, Пруст, Данте. В този смисъл инхибицията е следствие от това наслагване. Как бих могъл да напиша нещо ново, след като всичко вече е написано, след като преди мене е имало толкова много? Блокаж. Същото важи за живописта. Как бих се осмелил, ако преди мен имало Пикасо, Дали, Ел Грейко? Невъзможно. И тогава жестът на учителя е да направи това бяло наистина бяло. Празното наистина празно. Тишината наистина тишина. Което именно прави възможен творчески акт. Кое е условието на творчески акт? Не паметта за всичко, което е направено преди теб. Защото рискът би бил, ако не си спомняме всичко, никога да не можем да създадем нещо ново. И това действително е най-големият парадокс на обучението. Ние сме винаги резултат от нашите срещи, резултат от това, което сме научили, резултат от памет. Но запаметяването не изчерпва ученето. Дори бихме казали, че за да научим наистина, трябва да забравяме наученото. Защото за да има истинско научаване, трябва всичко това, което вече сме научили, да бъде дезактивирано. За да стане възможно едно автентично действие, един творчески акт. Платното е населено от пайжина от имена, цитати, произведения. За да може да бъде създадено нещо ново, всичко това, цялата тази памет трябва в един момент да бъде суспендирана. И това се отнася и за темите, които учениците развиват на матурите, за тезите на дипломантите и така нататък. Докато е твърде присъстваща сянката на бащата, докато е твърде присъстваща сянката на паметта, е невъзможно да се сътвори нещо ново. И в този смисъл условието за креативността е възможността за забрава, за изключване на паметта, което майсторото прави със своя жест. Но нека още малко да се спрем на това отношение учител-ученик, което ни отвежда към основната тема на днешната лекция. Защото какво е реабилитирането на грешката, ако не разбирането, че в обучението, в формирането, винаги е необходимо да има време, в което да се изкупиш, да грешиш, да излезеш извън бинарните възможности, които други са определили за теб. Животът не е магистрала, не е дори изкачване на стълба.
Срещите не са предвидими. Макар родителите не винаги да имат проекти за нас, те не са наша съдба. Защото между проектите на родителите и нашия живот винаги има някъде между тях, винаги са нашите срещи. Срещите, които ни се случват и които са непредвидими. И точно тези срещи дават форма на живота. Тоест, формирането изисква време. Време за грешки, време за дезориентация, време за объркване. Необходимо е време да се загубиш, за да можеш да се намериш. Това е много важен момент, свързан с мистерията на ученето. Как се случва ученето? Как човек учи? Днес невропсихолозите ни обясняват, че ученето се осъществява по невронални механизми, които могат да бъдат изведени чрез научни методи. Говори се за невронни мрежи, когнитивни карти, функционирането на ума се представя като работата на компютър. Но винаги остава едно мистериозно измерение на ученето, което ще експлицирам с една сцена от философския трактат "Различие и повторение" на Жил Дельоз. Един майстор по плуване и негови ученик, едно дете, на плажа. Учителят обяснява на детето различните стилове плуване. Можем да си представим тази сцена. Разбира се, ученето е и преподаване на компетенции, на теория, на знания. И идва един момент, в който учителят казва на детето: "Хайде сега в морето." В този момент, в който детето влиза в морето и изпитва сблъсъка с вълната, е онова, което в действителност прави така, че да приеме в себе си знанието, което учителят му е преподавал. Което означава, че не съществува предаване на знанието, ако ученикът просто прави като учителя. Когато идва вълната, ученикът извършва мащабна трансформация, интернализира полученото знание, прави го свое, за да отвърне на непредвидимостта на срещата с вълната, която разрушава абстрактното знание. Ясно е, че вълната е една метафора на живота. Ние научаваме стиловете, да, но намираме свой собствен стил да плуваме бруст или крол или гръб, едва в съприкосновението с вълната. Това не означава, че може да има предаване на знание без учител. Напротив, а че нямаме предаване на знание, когато се предполага да правиш като учителя. Да изработиш собствен стил означава да забравиш за учителя, докато същевременно признаваш ролята му. Ние не можем без учител. И формирането не е да убиеш учителя, както някои казват. Защото да учим без учител е постижимо единствено ако сме имали учител. Благословен да си учител. Благословена да е срещата с истинския учител. Поне веднъж в живота. От люлката до университета поне веднъж. За учителя важи в много голяма степен нещо, което Лакан казва по отношение на психоанализата. Той казва така: защо един аналитик може да слуша по такъв начин? И няма друг, който слуша така, както слуша един психоаналитик. Слушането в изповедалнята не е същото като слушането в анализа. Защото от изповедалнята излизаш с изискването за покаяние. Не е и като изслушването при друг специалист, който после ни обяснява какво ни има, какво не ни е наред и се опитва да възстанови функционирането на разстроените ни мисли или разстроеното ни тяло. Психоаналитикът слуша.
и неговото слушане е чисто. Слушане без очакване към пациента. Лакан го казва още по-въздействащо. Казва, условието за слушане на психоаналитика е да знае как да накара любовта да замълчи. Какво означава да знаеш как да накараш любовта да замълчи? Означава да нямаш очаквания, да нямаш въпроси, да не искаш пациента да стане какъвто си представяш, че може да стане. Това е безценен дар. Слушане без въпроси. Нещо, което е практически невъзможно във връзката с родителите. Родителите заявяват любовта си и имат очаквания към децата си. И все пак най-големият дар на родителството би бил, разбира се, не да заглушиш любовта, но да нямаш очаквания. Да нямаш очаквания от децата си. Да ги оставиш свободни. Да се научат да изоставят, да се научат да губят. Но в дидактическата връзка, в образователния контекст, да накараш любовта да замълчи, означава учителят да няма в ума си представа какъв трябва да бъде идеалният ученик. Нещо повече, учителят трябва да е готов да научи това от своите ученици. Авторът на тази лекция, Масимо Рекалкати, разказва, че в практиката си на професор и обучител, едно от нещата, които най-много са го трогвали, е когато в думите на негов студент, в чийто стил по необходимост разпознава собствения си стил, в думите на негов студент чува нови думи. Ученикът проговаря друг език. Тръгвайки от езика на учителя, започва да говори свой език. Това е изключително вълнуващо за един учител и абсолютно необходимо за формирането. То важи за професора, за маестрото, но важи в не по-малка степен и за учителя в началното училище. Най-голямата награда е, когато усетим да възниква от езика на преподаването един друг език, който е езикът на субекта. Субектът като абсолютна различност. Ние живеем в един свят, в едно време, където изглежда, че единственото, което има значение е продуктивността и ефективността. Това е менталитет, който, както ни учи историята, е способен да роди чудовища. Извършителите на най-големите актове на антихуманност през миналия век са били отлични функционери в структурите, на които са принадлежали. Но дори не е нужно да отиваме толкова далеч. Достатъчно е да натикнем зад вратата на психотерапевтичните кабинети, за да видим, че хората днес не се измъчват от етични дилеми. Единственият въпрос, който има значение е: ще се справя или няма да се справя? Затова е нужна един вид реабилитация на несправянето. Например, реабилитация на губенето на време. Губенето на време е основна съставка на обучението. И кое друго, ако не училището, трябва да има право да губи време? Например, да посвети един следобед на четенето на поезия. Изглежда откачено в наше време. Да посветиш цял следобед на нещо, от което няма практическа полза. Училището би трябвало да култивира това продължително време на обучението, в което да има и празни пространства от безполезно време. Необходимостта да има неангажирано време. Време, което не е подчинено на принципа на ефективността.
Рискът на нашето училище е, че се трансформира в предприятие. И като всички предприятия се ръководи единствено от принципа на ефективността и продуктивността. Обаче трябва да се противопоставим на тази тенденция и да защитим празното време, безцелното време, времето без ангажименти. Един голям ученик на Лакан казва, че добрият учител се познава по това, как реагира, когато се спъне на прага на класната стая. Това е тест. Има го учителя, който след като се спъне, се овладява и се прави, че нищо не се е случило. Има го и учителя, който се спъва и се овладява, но същевременно хвърля садистичен поглед към залата, за да види кой се е осмелил да се засмее, за да го накаже после. И очевидно това не са добрите модели. Но го има и учителя, който се спъва и прави от спъването тема на урока. Тук личи качеството на учителя. Добрият учител не се страхува от своето несъвършенство. Не се страхува от своята недостатъчност. Ако щете, дори защото неговата недостатъчност не е негова, а е на знанието по принцип. Знанието е, което липсва. И учителят обгрижва тази липса. Което не е алиби за това да сме неподготвени, разбира се. Просветеното незнаене не означава да не знаеш. Означава да знаеш, че знанието носи със себе си граница. И осъзнаването на тази граница става толкова по-ясно, колкото повече знанието се увеличава. Който не знае, няма никаква връзка с тази граница. Дори напротив, мисли, че знае всичко. Огромен проблем, който имаме и в политиката. Именото натупване на знание, това, което ни приближава все повече към границата на знанието. В този смисъл казах по-напред, че знанието притежава една вътрешно присъща грешка. И така, последното нещо, на което искам да се спра днес и може би което е най-важното, е втората метаморфоза. Втората трансформация, която е централна в отношението учител-ученик. За първата говорихме, че добрият учител превръща теоретичните обекти, книгите, в тела. Превръща книгите в тела. И кога една книга става тяло? Когато в ръцете на учителя е тяло. Вярвам, че сте срещали учител, който ви чете от книга, който докосва книга, който подчертава пасаж от книга, който ви цитира от книга, който коментира книга. Тази книга е наистина тяло. И в този смисъл дидактическото преживяване носи в същността си еротизъм. От тук следва, че едно автентично послание не е никога напълно предварително замислено. Учителят именно докато преподава, преразглежда това, което знае вече за текста. Един професор смята лекцията си за добра, когато, излизайки от аулата, знае, че е научил нещо ново. Самият той. Това се знае от опит. Учителите знаят, че се учи докато се преподава. Но условието е да се откажат от PowerPoint презентациите, например. За съжаление, университетските лекции са наводнени от слайдове. Това, което интригува слушателя е рискът на изказването. Рискът в събитието на изказването. Моментът на импровизация. Ясно е, че лекциите се подготвят. Учителят не бива да спира да подготвя лекциите си. Но моментът на преподаване е моментът на допускане на уязвимост, на липса.
момент, в който трябва да оставим на страна написания текст. Има разлика между устното и писменото. Устното трябва да може да представи гласа като тяло. И в този смисъл да представи преподаването като скок в празното. Разрушаването на това, което знаем, за да не бъдем задушени от това, което знаем. Само си помислете за преподавател, който 40 години преподава едно и също в едно и също учебно заведение. Пресушен е, мъртъв е. За да се поддържа жив, трябва да може да се изненадва отново и отново от това, което преподава. И така, първата метаморфоза е учителят да превърне, както казахме, книгата в тяло. Тяло, което да те накара да искаш да го пипнеш, докоснеш, подушиш, да го проникнеш, да превърнеш учениците в нетърпеливи влюбени. Това е първата метаморфоза. Но втората, и може би тя е още по-важна за всяко житейско формиране, малко по-визионерско е това, което ще кажа, е веднъж превърната книгата в тяло, като ефект от тази трансформация, да превърнеш телата в книги. Какво означава да превърнеш телата в книги? Пазолини казва, има дрога, т.е. има едно инструментално, едно разрушително използване на тялото там, където няма култура. Идеята, че дрогата идва там, където културата е оставила празнина, където има липса. Дрогата е желание за смърт. В този смисъл, когато няма култура, няма език, няма разказ, няма учене, има дрога. Тяло на дрогата. Тоест, дрогата като символ на връзката с тялото на другия. Хищническа, инструментална, ориентирана единствено към разрушително удоволствие. И обратното. Езикът, културата са това, което прави възможно да превърнеш в текст тялото на другия. Разбирате кои са тези тела? Съученичката му почин, мускулистото момче, което минава по коридора, първите тела на младостта, телата разбуждащи се през пролетта, тела, които се срещат и разминават отблизо, сексуални тела. Но има и други тела. Тялото на света, тялото на града, всяка една среща. И какво означава да превърнеш тялото в текст? Означава да видиш това тяло като заслужаващо внимание, заслужаващо вникване. Не може да се чете набързо. Трябва да му посветиш време. Четенето не е наплюскване с бърза храна. Четенето изисква съсредоточаване, време, забавяне на темпото, пауза, посвещаване. Да превърнеш тялото на този, когото обичаш, или тялото на света в книга, е най-висшият ефект на едно личностно формиране. И това, ако щете, е другото име на любовта. Благодаря.